Вижте сега какво ще бъде времето и спортните новини от мен. Приятен ден. Отново ще бъдем заедно с емисията в 18. Шоуто, което не спира да провокира знанията ви. Последният печели с мен, Камен Воденичаров. Запишете се за участие, за да станете част от тази вълнуваща игра. И се надявам всички заедно се забавляваме. Не. На тема футбол съм пълна дупка. Очаквам ви. Бъдете смели. Гледайте последния печели всяка делнична вечер от 19 часа по БНТ 1. И сега, и в бъдеще, и пред историята. Ние обявяваме на всеослишание, че превратът в Пловдив и в провинцията на 6 того, събарянето на бившото правителство е извършено с искрени подбуждения от самото население, от българския народ. Великото предприятие 140 години от Съединението. В История БГ, понеделник от 21 часа. Добър ден, уважаеми зрители! Вие сте с прогнозата за времето по Българската национална телевизия. В следобедните часове ще преобладава слънчево време, но на места, главно в планините и планинските райони, ще превали и ще прегърми. Със силен вятър от северозапад ще нахлува по-студен въздух и максималните температури днес ще бъдат между 22 и 27 градуса, в София около 23, по Черноморието от 25 до 27 градуса. Утре сутринта ще бъде хладно за сезона, на места с мъгли, но през деня ще бъде слънчево време с слаб вятър, вече с посока от изток-североизток. Максималните температури ще бъдат съществено по-високи в сравнение с днес, между 27 и 32 градуса. В София около 28. И по Черноморието ще бъде слънчево на места с намалена видимост сутринта. И вятърът и вълнението на морето ще бъдат слаби. Температурите на морската вода е около 24 градуса. Добри условия за туризъм в планините утре. Ще бъде слънчево. Ще духа слаб до умерен северозападен вятър. Максималните температури по най-високите върхове са от 10 градуса на Мусала до 14 на Черни връх. През нощта срещу сряда в северозападните райони, а в сряда главно в Северна България и планините се очакват валежи. Ще бъде и ветровито, а максималните температури отново ще се понижат и ще бъдат между 22 и 27 градуса. През следващите дни ще бъде почти безоблачно, със слаб вятър и минималните температури ще се понижават на места до около 9-10 градуса. Максималните обаче постепенно ще се повишават и в събота в по-голямата част от страната ще бъдат между 25 и 30 градуса. Това е прогнозата за времето. Приятен ден! След цял сезон на напрегнати битки, всички са в очакване на големия спектакъл. Най-бързите, най-издръжливите, най-силните, най-добрите. Царицата на спортовете е готова да покаже пълния си блясък. 2000 лекоатлети от целия свят ще се борят за слава. 4 българи ще се опитат да намерят заслуженото си място сред най-добрите. Подкрепете ги! Световно първенство по лека атлетика от 13 до 21 септември по БНТ 3. Загреб е домакин на световното първенство по борба. Най-добрите на планетата пристигат в столицата на Хърватия, за да определят медалистите през 2025. На какво са способни българите? Гледайте преките предавания от финалните сесии всяка вечер от 14 до 21 септември от 19 часа, само по БНТ 3. Добър ден, започват спортните новини на Българската национална телевизия.
Утешителната награда за турците беше факта, че Шенгюн вкара най-много точки от всички на игрището в Рига – 28. За Германия европейската титла е втора в историята, единствената до момента беше спечелена през 93-та. Божидар Сарабоюков започва днес участието си на световното първенство по лека атлетика в Токио. Квалификациите в скока на дължина, както и финалите в различните дисциплини може да гледате на живо по БНТ 3 от 13 часа и 30 минути. А от 19 часа пък са финалите от поредния ден на световното първенство по борба в Загреб, отново по БНТ 3. От целения екип пожелания за приятен ден. Лятото е сезонът, когато се провежда международната туристическа регата ТИТ. Ще плаваме с най-голямото в света и най-демократично туристическо гребно събитие. Няма плаване без мокрене. Туризъм БГ, събота, 11 часа по БНТ 1. В новото издание на Иде нашенската музика, заедно с певеца Петър Кирилов и професор Милчо Василев, ще представим новия сборник «Старите песенни съкровища». Гостуват и певиците Дарина Славчева и Мария Стефанова. С музика и слово ще отбележим 100 години от рождението на добруджанската певица Ева Георгиева. Не ни пропускайте!